И Косапи, че аз съм пресмикичката. Днеска ще ви ширям на Fortnite Ranked с борката. Ако искате още смотани видеа, абонирай за канала и нека започваме. Мале гати гангстера. Очень популярен. Остава. Ще дам кредит на Дани Малинов, защото от него взимам тази идея. Без да питам. Yes. Той е много... За какво се хилиш така? Той може да се го купя. Много кефи. Един емот. Той е шоустопър. Я. Файтъл шопа. А мене много ми харесва един скин за 800 шопа. Кой? Chill Count. Нищо ми говори това. Един от любимите ми скинове. Нищо ми говори това. Ко? Нищо не ми говори това. В смисъл не знам какво е това. Не разбира защо има толкова малко гледания на видеята вече. Ко? Намаляват ми гледанията. Да. Защо? Историята направихме е толкова готинка. Да. What the fuck, всичко е розово! Защо съм дефолт? Част може да ви спойне малко, ще има още един участник. Добре сега ако ми видиш... легенда за нашите каналове. Ако ми виждаш екрана сега, ще откачиш, всичко е розово, има много тъпа графика. Е много готино. Пускам алармата. Това е. Не! Гадно не е грешно видео. Стой степ. Що случи, бе, не кажеш? Ама ние сме Diamond Lobby, ще умрем ако скочим там. Аз само скачам там и вдигам процент. Като биеш демидж на босса стига процент. Какво? Не! Като биеш демидж на босса ти вдига проценти. Да. Колко демидж? Да! Дори да го не го убиеш, пак ти вдигне поне 1%. Ти това къде го гледаш? В TikTok? Не, наистина аз. Буквално ми се случи. Имаш ли доказателство? Бях топ 40 и просто го бях бил малко и бях с 0 кила и да. Да, и беше нуп, и то голям. Аре, тук. Иначе чувам 40 FPS ми скача от 40 на 120 за милисекунди. Тук ела. FPS ми откача, брат, 130. Не си как. Още имаш траш дропове. 2024-та. Траш какво? Дропове. Какви дропове, бе? Ела тук. Какви траш дропове? Дай ми едно мини. Какви дропове, бе? Абе, колко добре падаш, колко бързо. Ако ме интересува. Стой, бе. Спа си всякакъв Fortnite експерт. Пичко, бе. Взима това. Ако каснете в Slowky Step, ще получите V-Bucks и Unreal. Скачай го. Дет. Браво. Маха се от това. Аз се махам от влака. Да ме бием боса, бе, тъп ли си, бе, аутист. Кой отивай? Да го тикълваме. Тикиля. Къде е той, бе? Няма патрони! Убия го. Аз мисля всеки път. Да, брат, двамата. Има много як им. Убия го. Бро! И сей това. Един патрон остана в това. Браво, бе! Идвай тук. Имах материал, Браво. Сега ще дигнем 8% по моите решения. Айде. Бързи ти път да не си смяташ процентите на едно листче, като играеш ранг. Ела тук на медник машината и си купи хилове. Не, скрънза съм, не искам да се хвежат, ще го сега. Ако някой не снайпне... Купих се. Брат, що FPS е такъв откачен? Защо ме ли пита?
Може да. От Питаш спам. 130, 120, 80, какви са ти откачени неща? Имам снигърс. Снипър. Снип, какво? Снайпер. Ага. Снайпер PK. Чакай. 130 FPS, не мога да повярвам. Трябва да си има материалки. Ей, тук е... Трябва да има поне едно легендари оръжие на вас. Шайк! Какво? Ти ли си с колата? Не съм. Не! Не съм. Монети? Ланейти ли му наби? Не. Бах ти. Стой. Не бих му стой нещо. Ланейди пак е лан нещо си там. Убиха Питър! Ръшкай! Имам aim assist пистол. Убиха Пира. Имам aim assist пистол. Наистина ли? Да. Тя ще ки ботнеш. Трънки. Те са миграните, бе. What the fuck? Какво става тук, бе? FPS ми е на 60 на 70. Просто отивам долу. Нека ме скерни, майка ти лева! What the fuck, Бурси, къде? What the fuck? От какво умря? От някакъв човек. Кемпеше буквално. Злато Thunderbird SMG, мале. Ще ги преспавя. Бурси, ще е по-хубаво да дойдеш, ами къде се буташ? Медалина взех аз. Медалина от мене. Убили го той. Медалина от мене. Да някой деца хилва отдолу. Това е бот, окей. Това е едно... Нямаше не дали бот, просто да го не спамиш, като той ти спами така. Няма как, брат, аз съм малко. Ти какво правиш това време, не знам. Поне дигнахме, айде. Какво беше това, бе? Кой е здравнча така жестоко? Нали никой не казва... Това е молтна. Яко. Слаби са. Не са слаби са. Това, нали, за тебе винаги всеки слаб. Да, лива сайта. Всеки е слаб, нали? Всеки е абсолютно всеки. Те сте лива снайпер? То винаги има такива ливави снайпери. Да е много тъпо. Бе. Гати, як те оригни прави, нали? Да. Пачало. Ще поставят моята бомба, чули? Не! Да. Не! Да. Улътен ли? Не! Чакай да видя нещо друго, така още. You put your right foot in, Fullbox. right foot out, 180. right foot in, and right foot Edit. out. Edit, fullbox, one piece. Не си сега ще построя нещо. Какво? Специално за тебе ще построя нещо. Къде, бе? Ела. Не знам къде се намирам наистина. Ела. FPS ми е ужасен. Това е специално за тебе, преси. Да ти го чупи, бе. Престани да игра с тебе! Не играм с тебе! Не, влезна! Изявай! Ей, ботка. Преси, О? там ли беше? Ето. На това, гарата. Да, също не. Окей. Имам траш дроп. Какъв траш дроп, бе? Аз
Пумпа. О май гад, помня. Аз май съм дет. Що? Ако умреш, нямаш играчка. Дет. Ти ли си дебе? Ето е. Ходи, трябва да го... Не бе, аз него. Окей. О, той има снайпер. Супер. Откъде се хилваме? За кой скъби материал, бе? Сега да ми кажеш, за всяко изпито мини ти дава 0,1%. Какво? Сега да ми кажеш, че за всяко изпито мини ти дава 1%. Не. Траш оръжие. Ма го взимам. Кола. Купих абсолютно всичките меткитове от този вендинг машина. От тази вендинг машина. Аре отиваме. Къде си, бе? Тук има още хилове. Ура. Има още хилове тук. Вори се. Чупя ги без тебе. Добре. Не! Какво не? Тук имаше някакъв дефолт. И той какво? И го мислях снайпа. Вай. Аз нямам само райфъл, имам само снайпера. Окей? 27-24. Крак. Дед. Браво. Не знам, но имам чувство, че много ми лаге. Човек? Той ми фарми хайграунта, ама аз нямам... Не съм си заредил помпата. Къде съм, бе? Аз съм... Дед. Браво. Абе, човек, взеха медальона. Избягаха. Къде са? Ей, там! Учивай. Как? С какво? Не знам, учивай. Отивам на кола тука. Окей, ела при мене. Хайде. Дай. Къде са? Как ще минем през океана, бе? Ай, спокойно е. Вече потъне колата. Умря. Как така време? Един е умря. Безалога падна за малко. Ръщай го саме. Ребутнат. Разбутва, да. Нет. Дете, от тебе. Окей. Върши. Съдълна. То всичко е взел. Окей. Няма взимаш всичко, бе, ей. Окей. Добре, искаш да излизам медальона, че ми даш помпата. Не. Що? Защото аз се взех, ти вземе медальона първи. Айде, дай да триднем. Не. Моля те. Стига. Плиз. Ако не искаш само му помпата, на мен да ми дадеш медальона, ще вземеш първо помпата, а не медальона. Ма аз помпата не я видях. Как не я видяме, тя Те са потъл сетне. ще ти избил очите. Не съм. Той ма сетна. Преше отка. Къде пикваш? Какви са тия пикове, дето правиш ти? Ела бързо. И боксни. Идва. Ще му довърши. Май. Не знам къде съм, FPS ми скача нагоре-надолу. Бокси, бокс. Ай. Браво е! Добре, бай. What the fuck? Това е много добра игра. Получавани са, супер. Да. Сега ще умрем. Нокт! Какво? Не ще не спамиш.
Ще мога ги взема, добре. Ето си един. Ай, да имам сега вече два. FPS ми скача нагоре надолу, ако не записвах, ще да е по-лесно май. Изпий би го е. Да, забравих. Забравих. О, на граплер блейд. Вземам. Чуй, тази кола се стъкнала. Къде е тази кола? Колко бих ще удариш? За какво слагаш това, бе? Имам един. Окей. На къде? Чакай, на къде сега? Не знам. О, Знаеш къде е Фенти Квилт? и там има ли някой? Да, медарода. Не, те са го взели. Да бе, точно. И що е точно? Другием. Патрони за салт имаш ли изобщо? Патрони са сотър какво? Да. Малко. 18 имам, ама. Аз имам 16. Без. Ей така само. Те играят много добре. Сега ще коя ходи стайпне. 5 кила. Намалява горивото. Защо е FPS такъв ужасен, бе? Ей, тук някъде са. Искам да си взема 3,50. Бум. Къде са тя? Някъде тук. Да, те са вътре във Волта. Ей тук точно. Да. Волта е тук някъде. Под, ей това. Не, ей там. Бориса, ей тук е Волта някъде. Ей тук. Ела с мене, ела при мене. Добре. Има куста, като да решим хвърля. Идвам при тебе, чакай. Имам коста фингърс. Аз бъни хопвам. Крачвай. Да не чуват. Тук са. Да. Нок! Един кемпи, ей тука. Къде? Сигурен съм. 136? Не. Ти после всичко ли ще вземеш, бе? Добре, айде, аз ти дам един медалон и ти ми даш помпата и аз ще дам аз телефон. Искаш ли? Много си нагъл наистина. Един медалон на мен, един медалон на тебе. Един митик на мен, един митик на тебе. Да разменим митичите? Не. Аз се обичам това салтра. Имаш патрон за салтрайфал? Много да. Дай. Добре. Някой идва тук. Шокуевки или и това? Кое да взема? Не знам. Това. Сигурно това. Айде. Ей тук има някой. Би трябвало да. Ами 7 кила, брат. Сега ако ми изкемпят за стената. Аре, бягай просто. Количката отивай. Ако помниш къде е. Чух нещо. Не, това бях аз. Грапъл блейдваш ли? Колко наблизо има? Ей там се стрелят. Айде гръщам. Айде. Ма без да си хибим всичките такива неща. Чарджове. What the fuck? А мен е това. Ами това на всеки е тук. Айде избягаме. На къде? Бягай. Пусна това. Оп. Бягай сега. Знаеш какво, аз ще го ръчна. Окей. Аз ще го спомня. Мист.
тук долу, той е под земята. Аз ще дефендвам, ти го такова. Да, готово. 36 съм, не знам колко набих, малко беше. За малко ли е? Това не мога да го... 38 му набих, той има шилото още. Не, набих му 58 бела. Ръшкай, просто го ръшкай. Къде си, бе? Избяга. Някой се опитва да се... Зад мене. Аз гоня това. 57. Да го гоня. Крак. Добре, ще го оставя това, така. Аз съм едно! Идвам. Добре, че имаме едно! Сърдела, ход тука! Моля те! Праш го! Той не може да билзи това! И аз се мога да бил, бе. Ето да билзи. Добре. Тръскай го. Браво, бе! Айде, лодка. Бързо. Окей. Още един медальон ли е? Да. Има там... Има SMG май. Окей, аз ще го взема. Не, всъщност... На Хайпер. Вземи си го вместо асалт райфъла. Не, аз го харесва това асалт райфъл. Много ми харесва. Има ли някакъв медкит? Да. Ето, благодаря. Окей, супер сте. Чекай, какви съм изкача нагоре-надолу. 80? 120. 80? Ако не дигам даймонд 2, ще дигнеш даймонд. Пак даймонд. Платниум 2 ще дигна. Да, сигурно. Или 3, не знам, забравих. Чакай, мога да взема нещо. Кой да взема? Хил. Има ли някакъв хил? Да, ми трябва... Взех снайпер. Аз трябва да взема хилове от някъде. Нямам снайпер на въздуха, брат. Докато грапълнах. За блейда. Някъде меткит има ли? Някак се опита пак да снайпне. Така да е. Снайпнах, обаче пак съм на доста кръв. Те винаги те снайпват, бе. Да, това направя. Ето има някъде, някой. Ти ли шоко една или той? Не, той. О, снайпна на мене. Хил. Имаш 2 медала. Поне. Ей, сега дам. Само една страна си филма. Кракнат. Браво. Дед. По някакъв китайски начин го убих. Помпата не ми настрелна. Ти ли идваш с грапала? Да. Натам. Айде. Питаха се на масаят много. Да скачим ли на влака? Дед. Убих го. Качи се на влака. Или ако искаш. Има някой на влака. Дай. Качи се. Има ли някой? Дай ме двама. Да. Той като мойскин. Аз го кръкнах. Дай. Отзад. Де там. Някой направя. Значи бягам. Да, бягам. Отзад някакъв ме изгърби. И тебе се опитал да изгърби. Добра работа. Колко е? И да умрем, направихме много добра игра. Чай, защо спомниш, не знам, хората, които бягат и после джампват са много топ според мен. Поне слайдва и после като го правиш това. Като бягаш, изкачваш и после слайдни, ако искаш, не знам. Не знам. Ще е готино. То картата ми на ребут на това ли? Не. Що излега вчера, че ребут картата остава на влака. Брат, мислиш така. То лично, ако минат 3 секунди, всичко се маха от влака. Изчезва. Пада. Окей, супер. Много добре за нас. Аз имам 5 кила, ти имаш 6. Виж, пак е там. What the fuck? Движи се.
Аз се виждаме и тук на мапа. Да, те са ближе. Гати, аз на мапа не виждам по друг начин. Не се опитвай да снайпваш, защото като стоиш и така гледаш някой... Накрая някой теб ще снайпне. Вземи колата, ако искаш и бягай, това е. Така. Бурката. Остави го. Не, брат, ми кажа, че е зона това. Не ме интересува, чем да вземам. What the fuck, зона? Не си ми буста и така. I don't care. Че е в зона. Не си ми буста и така, човек. Меткит нямаш ли? Ей, тук ме трябва да има меткит. Ако не са го обради. Бандажки есть. А, не ми ги се... Пагайте ги се! Не мога! Остави ги! Аутисни си, остави ги, да се опитай да вземеш нещо друго. Не, брат. Поне се опитай да... Пробвай се. Тя зоната вече бие по две. Аре, зиплайн! Този плайн няма да проработи. Не там. Не там, не там. Поне се... Защо човек може да се опита? Какво? Моля! Имаше! Поне 5 свърб варела и ти ме... Защо? Ти знам ли имаш Борис? За какво? Имаше поне 5 свърб варела там. Може да отидеш вътре, ама ти не. Отдалеч го направи. Защото що не? И поне дигнах платния от 2. Айде още не играй това. Айде. Аз дигнах 40%. Не трябваше да отивам за картата. Защо не влезе вътре? В тая къщичка. Не се сети. Как не се сети? Ама се сети да го чупиш това. Отдалеч. Защото си знал, че ще има такива сървърели вътре. Не! Тогава ще сложи точно това. Сетих се. След като... Това. Загубих си асалт райфълчето. Асалт райфълче. Това легендарият ми се падна на спауна. Следвам. Къде ще ходиш се отново? Macarena! Macarena, Macarena, Macarena! Macarena, Macarena, Macarena. Macarena. Macarena, Macarena, Macarena. Macarena, Macarena. Macarena, Macarena, Macarena. Macarena, Macarena, Macarena. Sabarti kumana, nakochika bana, samudati pana. Къде? Къде кацаме се? На гарата? Да. Айде. Гара Габрово. Габрово. Снилти степис. Това видео ще е много дълго според мен. Някъде 40 минути, брат, ужас. О, Макарена, Макарена.
Макарена. Няма да стигна. Как го е? Ала, аз няма стигна. Аз касах на бензиностанцията. Тук е най-никой. Аз съм на бензиностанцията. То... Помпа в спаун. И аз. То лива, аз пък ливава такава. Тук нали имаше вълк, бе? Какъв вълк, бе? Не, няма. А, не. Какви си въобразяваш, бе? Какви си ги въобразяваш? Бия Джонзи. Биеш какво? Джонзи, той дава добър луд. Джонзи. Ала, Аха. ти си пред Джонзи ли, бе? Да. Къде са наврял? О! Тук няма ли такава хубава количка? Аз сям към гарата и после да бия Питър Грефен. Uuuu. Red Forcer era тебе кефлита. Да, Пред това ми хала. да знам, харесвам Enforcer AR. Legendary оръжието миналата игра ми беше Enforcer. И тебе много ли те кефи? Да. Ако има скоп и е хубав, да. Такъв колб. Ми не знам, май беше холо. Мен някакъв ме безпаме. Що ще наканца на там, бе, бори ми се. Какво те стига? Как не стигна, бе? Готов! Разбира се, че ще кемпиш. Иска бих си материала. Бегай. Не се би, бегай. Защо поне не мога да опитам? Тук си на малко. Как нищо не го направи? Как така? Къде е колата? Къде е колата? Къде? Колечка. Има ли друг вход това? Тая... Ага, да. И тук долу. Да, под моста. Не моста ми. Тунел. Те са бахти бответе, как кемпят. Чуваш се. Какво? Чуваш се. И какво като се чувам? Нали е voice chat? Не бе. Не те чуват, т.е. Кемпят. Разбира се. Май се махнаха. Да. Те си мисля, че ще там и те ръшкат. What the fuck? Няма да взема това. Взимам колата и бягам. С научите са още има ли Питър Грифин, бос? Да, там е още. Не е там. What the Взеха fuck? го. Ми да. Да, човек. Те току-що го взеха. Една грешка в начало на играта и веднага се осеря цялата игра. Защо ми лаги? Лаги ми. Колко се сеш мен. Нямата. Материал. Какво направи, бе? What the fuck? Айде стига! Поне ребутвам! Има ми е траш, добре. Това беше от видеото. И Борис е виновен за всичко. Окей. Той е виновен, Баш е да. виновен. Не, той Борис е виновен. Борис е виновен. Борис е виновен! Баш е виновен. Борис е виновен. Баш е виновен. Борис е виновен. Това е. Ами...
Айде, чао.